В необятната история на човечеството малко приказки блестят с такова очарование, като тези от древна Месопотамия. Земя, която боговете са се разхождали сред смъртните, където реките са шепнели тайни и където космическите битки са оформили самата структура на съществуването. Когато тръгнем заедно на това пътешествие, ще навлезем дълбоко в сърцето на тези приказки. Ще разкрием тайните на Енки, божеството на водите и мъдростта, и епичните саги, които са отеквали във времето. От величествените върхове на планината на Зората до бурните дълбини на Енума Елиш. В това видео ви каним да навлезете в един свят, където мит и реалност се преплитат. Нека отплаваме по легендарните Тигър и Ефрат и да открием съкровищата, които ни очакват в летописите на Месопотамия. Енигмата на Енки. В сърцето на древна Месопотамия, където златното слънце целува хоризонта, а реките Тигър и Ефрат люлеят люлката на цивилизацията, се появява едно божество, толкова загадъчно, колкото и самата земя. Енки, с толкова разнообразни имена като Еа, Енкик, Нудимут, Нинсику, Нисику, е свидетелство за богатия гоблин на шумерската митология. Представете си фигура, изкачваща се в планината на Зората, чийто силует е осветен от първата светлина на деня. По лицето му се спуска величествена брада, свидетелство за неговата неустаряваща мъдрост. На главата му лежи рогата шапка, символизираща божествената му власт. Дрехите му, дълги колкото разказите за подвизите му, се полюшват от утренния вятър. Но това, което наистина улавя същността на Енки, са потоците, които се стичат от раменете му. Ярко изображение на животворните води, които той управлява. Това не са обикновени потоци. Смята се, че те са самото начало на реките Тигър и Ефрат, породени, както гласи легендата, от същността на самия Енки. Сър Дейвид Атънбъро веднъж отбелязва: водата е движещата сила на цялата природа и в Енки това усещане намира своето божествено въплъщение. Дърветата, които стоят на стража на фона на иконографията му и представляват двойствеността на мъжа и жената, допълнително подчертават ролята му в сътворението и плодородието. Името на Енки, което се превежда като господар на земята, не е просто титла, а свидетелство за дълбоката му връзка с природата, казва доктор Елинор Томпсън, известен историк. Неговите символи, рибата и козата, не са обикновени животни, а ярки изображения на плодородието и живота. Ериду, смятал от месопотамците за първия град в света, почитал Енки като свой пазител и божество на сладката вода. Историческите летописи го споменават за първи път през ранния династичен период, около 2600 до 2334 година преди новата ера. Въпреки това, археологическите съкровища на града нашепват истории за почитането на Енки още от самото му основание през 5400 година преди новата ера. С развитието на цивилизациите се променя и разбирането им за този многолик бог. Около 2400 година преди новата ера, акадците го приемат като Еа. Вавилонците повтарят шумерското му прозвище Нудимут. Но когато ставало дума за отбелязване на неговото покровителство над занаятите и божественото изкуство, той е бил наричан с обич Нинсику. По думите на авторитетното издание Древни месопотамски хроники, Енки не е просто бог, той е самата душа на Месопотамия, символ на нейния неумиращ дух и на нейния дар за света, същността на самия живот. Родословното дърво на Енки. В необятната шир на месопотамското небе, където съзвездията разкриват истории за древни божества, родът на Енки блести с несравним блясък. Този бог може да се похвали с родословие, толкова голямо, колкото разказите за неговите подвизи. Представете си необятността на небето, където царува Ану, величественият бог на небето. От това небесно царство се ражда Енки, фар на мъдростта и водата в шумерските и акадските предания. И все пак, в поетичните стихове на вавилонските текстове, именно първичният Апсу, самата същност на космоса, претендира за честта да бъде баща на Енки. Доктор Хелена Картрейт, водещ експерт по древна митология, споделя: множеството родителски връзки, приписвани на Енки, отразяват сложността и дълбочината на неговия характер. Той е едновременно от небето и от първичните дълбини, мост между небето и земята. Но гобленът на родословието на Енки не свършва до тук.
Сред кръстиките на Ефрат е прошепнат разказа за Наммо, древната богиня майка. Тя, която изваяла земята и нарисувала небесата, също е възхвалявана като майка на Енки. Наммо е въплъщение на сътворението и в нея Енки намира своите корени, се казва в хрониките на древните божества. До Енки стояла Нинхурсак, известна на някой като Нинма, а на други като асирийската Дамкина. Съюзът им е не само любовен, но и с божествена цел. Заедно те раждат божества, които оформят самата структура на месопотамските вярвания. Асарлухи, маякът на магическото значение, Ембилулу, пазителят на каналите и дигите, Адапа, мъдрецът, който се разхождал сред хората, и Мардук, могъщият цар на боговете, който попил същността на Асарлухи. И все пак, сред небесните потомци на Енки, едно име резонира със страст, която продължава хилядолетия. Инанна, тази богиня, буря на войната и любовта, на желанието и плодородието, е свидетелство за дълбокото влияние на Енки. Някои предания говорят за нея като за дъщеря на Енки, а други загатват за връзка между Чичо и племенница. А в бурната прегръдка на небесата, Адат, почитани като Ишкур, реве с гръмотевична мощ. Този бог на бурите и вълненията споделя с Енки не само небето, той е негов близнак, огледало на могъществото и величието му. Сър Джеймс А. Мичъл, известен археолог, веднъж казва: в приказките за Енки и неговия род откриваме самата душа на Месопотамия, отражение на нейния вдъхващ страхопочитание пейзаж и на силите, които са го оформили. Наистина, в небесното родословно дърво на Енки древният свят оживява, жив и ярък, както звездите, които някога са били свидетели на техните разкази. Митологичен произход от Енума Елиш. Вавилонския епос Енума Елиш разказва история за сътворението, предателството и изкуплението, която отеква през хилядолетията. Този разказ, написан около 1100 години преди новата ера, рисува ярка картина на първичния танц между реда и хаоса. Представете си времето, когато Вселената е била само един вихрен водовъртеж, бурен танц на хаоса. От тази бездна се появили Апсу, въплъщение на сладката вода, и Тиамат, свиреп матриарх на солените води. Техният съюз ражда пантеон от млади богове, които в младежката си буйност се наслаждават на новооткрития космос. Въпреки това, бурните им празненства нарушавали спокойния сън на Апсу. Какафонията на тези млади божества приличала на безмилостен крохот на вълни, който нарушава спокойните води на сътворението, отбелязва доктор Лисандра Орайли, водещ изследовател на древните митологии. В тая съвет със своя везир Апсу замислил немислимото – да заглуши потомството си завинаги, но както често се случва с шепота, слухът за този коварен план стигнал до ушите на Тиамат и нейният проницателен син Енки. Изправен пред дилема, която щяла да определи съдбата на космоса, Енки преценил възможностите си, в ход, който демонстрира несравнимата му мъдрост. Той приспива Апсу в дълбок сън, за да сложи край на управлението му завинаги. Тиамат, поразена от скръп и предателство, събрала армия от страховити демони и чудовища, предвождани от свирепи и съпруг Куинго. В последвалите битки старите богове с техните чудовищни легиони наделяват над Енки и неговите роднини. По-младите богове, обсъдени и на ръба на отчаянието, намерили необичаен спасител в лицето на Мардук, доблестния син на Енки. В Мардук боговете ведели не просто войн, а фар на надеждата, цитира хроника на древните митове. С обещание за царска власт, Мардук повел войната. Кулминационният двубой между него и Кингу е предмет на легенди и завършващ триумфалната победа на Мардук над Тиамат. Със стрела с космически размери той я разцепва на две. От сълзливите й очи потекоха реките Тигър и Ефрат, а самото й същество се превърна в основата на нашия свят. Куинго и онези, които разпалвали огъня на войната, срещнали мрачна съдба. От останките им е изваяно човечеството, свидетелство за непреходното наследство на боговете. По време на тази космическа одисея, Мардук търсил съвет от Енки, затвърждавайки ролята на последния като основен характер на живота и Вселената. Сър Александър Хоторн, известен историк, веднъж отбелязва: в разказа за Енки, Мардук и Енума Елиш ставаме свидетели не само на раждането на един свят, но и на вечния танц на разрушението и сътворението.
Цикъл, който определя самата същност на съществуването. Всъщност, в този епос космосът намира своя глас, симфония на сътворението, която звучи и до днес. Когато пътуването ни през пясъците на древна Месопотамия приключва, ние оставаме с дълбока признателност към приказките, които са оформили цивилизациите и са вдъхновявали безброй поколения. Загадъчният Енки, космическите битки и танцът на сътворението и разрушението. Всички те служат като вечни напомнения за стремежа на човечеството към разбиране и връзка. Тези митове, макар и на хилядолетия, все още резонират с нас, отразявайки същите надежди, страхове и мечти, които протичат във вените ни днес. В шепота на Тигър и Ефрат, в сенките на закуратите и в стиховете на вековните епоси откриваме отражение на собствените си истории. Благодарим ви, че се присъединихте към нас в това видео. Нека историите за Енки и неговите роднини ви вдъхновяват, така както някога звездите са водили древните хора в техните собствени епични търсения. Ако това видео ви е харесало, моля дайте палец нагоре и се абонирайте за нашия канал.